Това е! И аз. Обаче дай да вземем да вършим работа. Първо, че ние хуси. Аре, бе, Ване, идвай, бе! Какво викаш, Иване? Коля ни плаща, така ли? Изобщо! Аз ти казах, че мошенник той измигяр! Това е толкова гадно противно същество, че направо не искам да го гледам. Зато е направил ремонт горе, защото е така, кради от нас, от такива свестни хора като мене. Накрая на деня, знаеш, какво ми викам? Блъскам цял ден и ми вика, няма пари, утре ела, пак ще видим. Направо не искам да го виждам този смокач. Направо не съм го очаквала от него. Ама какво да правиш? Поне пъпката ти изчезна. Аз ти казах, че дек се клир ще оправи. Дама. Слагай ми там на ям вече, че умрях от глад. Ей сега само да обера тук маслото, че виждам във ъгълчето е останало. Да ни артиса. Ти си ми си удари един душ, че гледай някакви буци пръсли и какво имаш по гърба там. Пръст? Каква е пръст по гърба, ма? Какво ти ставам? Аз не съм се търкалял там. Пръст по гърба съм. Как бе имаш, тук я виждам, бе? А така ти се струва, ма. Трябва да туриш едни очила, ма. Нищо не виждаш. Абе имаш, бе, завърти са! Къде, ма? Какво ти става? Ти какво направи, ма? Да не се напика, ма? Да нямаш проблеми с простатата? Сигурно е пригладняла. Какво да правиш? Кой как се уреди, поне имам ракия! Кога за последно светът около теб просто спря? Те израждаш и Детето от сега не знае. филми по кината, почивки, първа част, втора част. Бяхме станали много известни, ти казвам. Хората се оттрепаха, ходят да ги гледат тия филми. Чудо ти казвам направо. Бяхме навсякъде. Билборди, телефони, ютубища, телевизори, навсякъде надаваха. Отделно влизаш в магазина и някакви вафли бяха пуснани с нашите лица. Абе ти казвам направо, ей така. Иване, мисля, че категорично трябва да спреш да пиеш. И отделно сънувах, че Георги се е изнесъл на квартира, защото не мога да понася. Георги се изнесе, Иване, защото не може теб да понася, не мен. Така ли, ма? На сън ли съм го изпарил? Не, наяве. Също както изгони и Симона едно време от къщи. Тя поне да се надяваме, че с малкия ще е нормален баща. С малкия ли? Да, с малкия. Какъв малък, ма? Иване, не знам какво ти става, честно. Даниеле, ела! Да, мамо. Какво е това, ма? Аз съм детата ти. Даниел. Пак ли е пукала кия? Пукало е, да. Виждаш ли, Иване? Детето от сега не знае мамуджулъците. Айде, ела, кускусът ти е готов.